България е на път да приеме еврото през януари 2026 година, което би подкрепило стабилността на икономиката, би повишило гъвкавостта на паричната политика и би подобрило достъпа на страната до финансовите пазари. Това е основният извод от нов доклад на рейтинговата агенция Scope Ratings, публикуван в края на миналия месец. Какви ще са ефектите от влизането на страната ни в еврозоната върху българската икономика и местните бизнеси? Това ще научим от Денис Шен, председател на макроикономическия съвет в Scope Ratings, който е един от авторите на доклада на рейтинговата агенция. Денис Шен, Chair of the Macroeconomic Council at Scope Ratings, is joining us to comment on the path of Bulgaria towards the euro area. Hello. Здравейте. Good day. Добър ден. Радвам се да се видим, Антонио. Благодаря за поканата. Thanks for joining us today. Благодаря, че се присъединявате към нас днес. Специалният конвергентен доклад на Европейската комисия и ЕЦБ тази седмица, те обявиха, че България изпълнява необходимите критерии, за да приеме еврото и е готова да се присъедини към валутния блок. Последните отзиви на европейските институции са в полза на влизането на България в еврозоната. Очаквате ли институциите да одобрят присъединяването до 8 юли и реалистична ли е датата януари 26 за приемане на еврото в България? Благодаря ви за този въпрос. Много се радвам да кажа, че отговорът ми е да. Изглежда вероятно, че България ще стане 21-та страна членка на Европейския съюз, която влиза в еврозоната до 1 януари 2026. По това се работи от много години и изключително голямо количество работа е влязло в нея. Аз съм бях част от програмата и преди съм говорил по тази тема и точно за това искам да се възползвам от тази възможност да поздравя най-топло България. Поздравления за правителството, предишните правителства и тези хора, които са подкрепили този процес. Защото това е едно значително постижение и значителен напредък. Като се има предвид напредъкът на България, оправдано ли беше забавянето на въвеждането на еврото? Доста интересен преход има в този въпрос. Ще отговоря по два начина на това. От една страна, забавянето преди България да влезе в еврозоната, трябваше да има механизъм за поставяне на обменния курс. Някои от тези неща може и да не са били съвсем оправдани, като напрежението около средния стандарт на живот и сравняването на България с другите страни в еврозоната. България може би усеща, че част от това не е съвсем оправдано, но всякакво друго забавяне след влизане в RM2 може просто да се е случило заради съвпадение. Просто се е случило в същото време, когато се е влизало в RM2 и това се е впаднало с кризата на цените, което скочиха цените около COVID, скочи инфлацията, не само в България, но и в целия свят. И това доведе до разделяне на тези неща до много скоро. И това очевидно е изиграло значителна роля в времевата рамка за влизане на България в еврозоната до 26-та. Много неща са направени на политическия фронт, но дали това само по себе си е било някаква причина и дали е попречило на инфлационните критерии, подлежи на обсъждане.
Дали тази подкрепа за влизането в еврозоната е резултат на геополитически импулс, освен на изпълнението на техническите критерии? Дали това е тласък от страна на Европейския съюз за задълбочаване на интеграцията в условията на геополитическа и икономическа несигурност, на които сме свидетели? Има аргумент в полза на това, със сигурност. В рамките на настоящия геополитически пейзаж, от ескалирането на войната между Русия и Украйна, което виждаме наскоро, и виждаме трудностите в трансатлантическите отношения между Европа и САЩ, като се има всичко това предвид, Европейския съюз би искал да засили Европейския съюз в рамките на този все по-разделен свят, в който живеем. По отношение на това разделение между проевропеизацията и задълбочаване на интеграцията в рамките на Европейския съюз и от друга страна задълбочаване на отношенията с Русия, това разделение се разиграва всеки ден в България. Ето за това става дума в този процес на приемане на еврото и Европейския съюз отчита това. Със сигурност го има аргумента, че геополитическата ситуация е различна през 2025 и това само по себе си може да има роля в допълнителната добра воля от страна на Европейския съюз, за да иска да ускори приемането на еврото в България, за да може България да влезе в икономическия и монетарен съюз. Но основната причина България да влезе в еврозоната до януари 26 година е защото България отговаря на критериите. България си е свършила работата. Какви са основните ползи от присъединяването към еврозоната, особено за българската икономика? Има много. Това включва подобряване на гъвкавостта на монетарната политика, интеграция в рамките на евросистемата с ЕЦБ, като ЕЦБ да бъде последна инстанция, което е една от основните централни банки в света, както и приемането на еврото като една от резервните валути на света. Това включва намаляване на рисковете за валутата в една много евроизирана икономика и също така подобряване на условията за тегляне на заеми. За всички хора, които теглят заеми. Също така тенденциите за растеж на българската икономика ще бъде с 2,75% на година. Приемането на еврото ще помогне на тази тенденция за растеж и ще помогне на ускоряването на съвпадането на жизнения стандарт в България с този в Европа. Наясно сте, че има известна съпротива на българите спрямо приемането на еврото. Това се превърна в по-голям. Това може ли да се превърне в по-голям проблем след присъединяването към еврозоната? Със сигурност това се разиграва. Смятам, че отчасти може да бъде направен аргумент, че българското правителство е можело да свърши по-добра работа, за да информира обществото за ползите от еврото, от общата валута. Дори ако си говорим за приемането на обща валута, което да е по-лесно за всички. Но също така трябва да се върнем назад в историята. И имало е предишни примери за държави и хора,
където преди да се присъединят към еврозоната е имало мнозинство или нещо близо до мнозинство, което не е за влизане в еврозоната, но след влизането в еврозоната и присъединяването към нея, това мнозинство се превръща в мнозинство за еврото. Отчасти след най-големите страхове за отказ от валутен суверенитет и приемането на обща валута се оказаха преувеличени и погрешни. Това включва и случаите с инфлацията и опасенията на много хора за повишаващите се цени след влизане в еврозоната. Приемането на еврото трябва да подкрепи дезинфлация в рамките на периода от време, тъй като разходите за транзакции между всички останали държави членки в еврозоната се намаляват. Когато говорим за инфлация, трябва да споменем проблема на България с инфлацията, особено през 2022. Доколко решаващо решение за изпълнението на критериите е контролирането на инфлацията? И какви поуки според вас могат да се извлекат от този процес? Много важни. Както споменахте, критериите за инфлацията се оказаха един от, ако не е най-голямото препятствие пред приемането на еврото в България през последните години. Но това се случи едновременно с световна криза в разходите за живот. Но няма как да не кажем, че това е важно и една от причините защо е, че България дава правилните сигнали и критерия за инфлацията показва, че няма нужда да се дават различия от Европейската комисия и ЕЦБ в техните доклади. Например, Хърватия имаше нужда от подобни изключения. Иначе Хърватия нямаше да бъде приета. Тук трябва да погледнем и факта, че в рамките на модерната икономическа история България е имала относителна стабилност на цените. И то в рамките на няколко десетилетия. И това е нещо, което е включено в прогнозата ни. Ние прогнозираме, че индекса на потребителските цени ще бъде в рамките на 3,4% тази година и след това ще падне до година до 1,6%. Трябва ли Европейския съюз да се притеснява по този въпрос, че след като отпаднат стимулите за присъединяване към еврозоната, българските правителства могат да започнат да облегчават фискалната дисциплина и това да представлява някаква опасност за еврозоната? Разбирам тези опасения, но в същото време вземам предвид, че смятам, че ние трябва да вземем предвид, че България в рамките на модерната икономическа история има относително благоразумна фискална политика, която включва умерен бюджетен дефицит. Въпреки това, не можем да пренебрегнем, че в последни години бюджетният дефицит се е увеличил около 3% от БВП, а публичният дълг се увеличава. Въпреки че част от това е споделено и има общо с тенденциите, които виждаме в други европейски страни. И натиска за разходи, който се оказва и на други европейски правителства. Опасението е, че след присъединяване към еврозоната
ограниченията за поддържане на здравословна фискална политика, които съществуват преди присъединяването към еврозоната, тези неща ще изчезнат. Според мен това не е точно така, но не трябва да забравяме, че влизането в еврозоната няма да е лесно. И това, в което се включва България, когато влезе в еврозоната потенциално през 26-та, е към още по-тясна фискална политика. Има правила, които се прилагат към страните членки на еврозоната, които не се прилагат към страните вън от еврозоната, каквато е България в момента. Това включва нуждата да се изпраща годишен бюджет до Европейската комисия за разглеждане, като например, освен това, Европейската фискална рамка включва процедури срещу огромен дефицит. И също така се чудя, че като се има предвид натиска за разходи в последните години, който е толкова свързан с политическата нестабилизация, множеството избори и разделението в обществото. След като въпросът с еврото се разреши, което ще бъде при потенциално приемане през 26-та, дали тези разделения и проистичащото от тях политическа нестабилност също няма да се разсеят в някакво отношение заедно с настоящия натиск за разходи. Последният ми въпрос е: Хърватия и България заедно се включиха в механизма RM2 преди няколко години. Само че Хърватия прие еврото през 23-та. Как се справи Хърватия след като прие еврото и какви уроци можем да научим оттам? Хърватската икономика, като се справя относително добре, в момента прогнозираме хърватската икономика да расте с 2,8% тази година и с 2,6% до година. Това е забавяне, но въпреки това остава доста над средното ниво за Европейския съюз. И в резултат на това подкрепя продължаващото изравняване на стандарта на живот в Хърватия със средния за Европейския съюз. Също така трябва да разгледаме факта, че Хърватия продължава да има вече умереност от времето на приемане на еврото през 23-та, както посочихте, когато беше кризата с стандарта на живот. И при елиминирането на рисковете за валутата, това е било важно за за стабилността на фискалния сектор и на външните сектори. Хърватия има умерен бюджетен дефицит, а дълга и намалява. И наблюдаваме това като рейтингова агенция, така че сме повишили рейтинга на Хърватия, откакто прие еврото. На А-, което е средна оценка, но към високите. Други рейтингови агенции са направили нещо подобно. Според мен това говори за икономическите ползи от приемането на еврото, които България може също да получи. Благодаря ви, Денис, че се присъединихте към нас днес. Аз ви благодаря. Денис Шен, председател на макроикономическия съвет в агенция Scope Ratings. Ние се завръщаме след малко, останете с нас.